Среща от 20-тия кръг на мъжката А-баскетболна група, Дунав победи гостуващия тим на Академик Пловдив. До крайното 87 на 79 се стигна след множество обрати. През първите 10 минути играта беше равностойна. Във втората четвърт превеси имаха гостите. Те нижаха тройка след тройка и на полувремето водеха с 52 на 42. След почивката възпитаниците на Николай Господинов излязоха преобразени. Те бяха крайно концентрирани в защита и нападение, като натрупаха 28 точки само срещу 11 на противника. Последната част Академик пак изравни резултата. Последва нова силна серия на домакините, която им донесе крайния успех. Променихме единствено агресията в защита и си пролича, че ние сме по-подготвения отбор физически, защото вече втори матч побеждаваме в третата част. Играеме всеки матч по-добре. Вижда се, че има вече колектив. Русенци делят третото място в класирането с Академик Благоевград с по 13 победи и 4 загуби. В следващия кръг те гостуват на лидера Чавдар. Срещата ще се играе в Троян на 29 март от 17 часа.